Когато ние сме в едно и дойдеме заедно пред Господа в църквата, Сигурно са важни. Когато дойдеме на църква, ние приемаме от помазанието на другия. И така запалваме един друг себе си в църквата. С огъня на Святия Дух. С помазанието на Святия Дух. Да, дойдохме тази вечер. И чувствахме присъствието на Бог. Почувствахме Неговата сила. Почувствахме Неговото помазание и Му се поклонихме. И ние знаеме, че горим в този свят. Защото сме светлината на света. Трябва да бъдем винаги светилник пред народа, който е отвън. И Словото Божие казва, че когато запалиме светилника си, нека не го слагаме под чиника, но да го оставяме, за да свети. Но в някои дни идват големи трудности в живота ни. Дяволът започва да ни изкушава. Идва и гаси твоя пламък. Идва и гаси твоя пламък. Идва и гаси твоя пламък. Идва безпаричието и гаси твоя пламък. Идва болестта и гаси твоя пламък. Ти ослабваш. Твоята вяра ослабва. Макар и угасен, твоя пламък продължава да си. Димът остава. Остава и миризмата от това, че ти досега си горял. Но когато ние сме в едно, когато сме Христови деца, може да вземеме или да дадем, ако имаме от този пламък, на другия. И когато дадем на другия от този пламък, ние знаем, че отново ние сме в едно в Господа. Точно така. И огъня на Святия Дух се разпламва отново в тебе. Ако ние се държим по този начин и разпалваме винаги един друг огъня на Святия Дух, никога твоят брат, твоята сестра няма да останат в изкушението. Няма да останат само замъждял фитил. Те ще бъдат горяща факла за Господа. Ще бъдат светилник за Господа. Кой беше този, който не беше му угаснала свеща? Друг? Ето тези двамата не беше угаснала тяхната свеща и дадаха на другите. Но те не са застраховани от това, че дяволът ще дойде и в техния живот. Те не са застраховани от това, че Сатана ще дойде и ще изкуши и тях. И ще угаси техния пламък. Разбирате ли? Те не са застраховани от това. Макар че те дадоха преди малко. Словото Божие казва, хвърли хляба си напред във водата. За да го намериш, изпосле. И ако ти днес беше дал огън на приятеля си, то тогава, утре, ти имаш нужда да вземеш огън от него. Слава на Господа! Нека ръкопляскаме.